Здравейте слушатели на Рацио Подкаст, аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването на Рацио Подкаст за култура, общество, изкуство, разни теми, вън от мейнстрима, макар че аз днес, освен че приветствам Ники, Ники здрасти. Здрасти Васко. А, започвам с един, а, как се казва, с едно леко оплакване, че въпреки прекрасното лято, което преживявам, от много години не съм имал толкова спокойно лято пиша си дисертацията, което означава много часове отдадени на една дейност, вместо всичките тия минути да бъдат пръснати между десетки дейности, както последните ми 4-5 години лятото. А, въпреки това, сме свидетели на някакъв социален кошмар в лицето на едни идиотски а, промени в закона за предучилищното и училищното образование, които пряко ме касаят и като учител. Да не говорим колко да. много ни интересуват, нали, всичките граждани. За как пак се говори една. Не знам, вече според мен, по изтъркана риторика за джендър, идеологии и всякакви други работи. Ние тук Абсолютно. пазим пространството, както се казва, чисто от политика, но само единствено искам да кажа, че понякога българските политици толкова много успяват да ме отчаят с думите и действията си, че ми се иска да живея на друга планета. То деца вика, те са само едни от факторите, които могат да накарат човек да иска да се изсели от земята. А, и ние всъщност това много съвпада с темата, за която ще си говорим днес, защото се пренасяме на една друга планета. А, докато си говорим за първи път, струва ми се, мисля, че много отдавна не сме правили такъв епизод и със сигурност никога не сме правили такъв епизод за телевизия, а, тъй като днес ще си говорим за една хитова анимация от миналата година, 12-серийния. Scavengers Reign, или да, царството на квистите е Scavengers. Ох, а... Ами аз се чурих доста за това. А... Не съм сигурен, че може да звучи толкова добре на български. Нямам много добре предложение. Но да кажем... А може да го пишем всъщност, преди да, без да избираме точно какво е, не. като, цяло за... Сега предполагам, че е доста от слушателите разпознават думата от английски, но ако случайно някой а, не я разпознава, Scavenger е някой, който събира най-различни неща, които по принцип се отпарат за много хора, но някак си успява да намери полза от тях. Да. Я разбираме поне аз няма да е, да е точната дума, но. Да, не е събирач, но някак си ами както е тръгнал български язик напоследък може би просто царството на скавенджерите това е страхотен анимационен сериал, който излезе миналата година, 2023 вдъхновен от едно кратко филмче на двамата му създатели Джозеф Бенет и Чарлз Хютнар което uh, се казва, ако не се лъжа, Scavengers, за съжаление, което ни пречи <laughs> да, да му дадем хубав превод. Може би има хубав превод и просто ни бяга в момента. Според Понс е букокча, което тотално, според мен, не. Тоест, в някакъв контекст пасва, обаче не в нашия контекст, да. а, защото липсва ползата от а, плюса нали, което който в тази дейност като цяло. Да, определено. Scavengers Сейн, ще използваме това заглавие, мисля, че така би било най-удобно, mm -hmm. ни разказва историята на няколко души, оцелели от космическото корабокрушение на кораба Деметра 227, които попадат на планетата Веста и трябва, разпръснати на три групи, да оцелеят и да се съберат отново в някакъв момент при кораба, който в един момент каца на планетата. За да могат да отлетят, да се тръгнат, да се приберат от дома си. А, критиката приема като че ли единодушно от това, което аз съм видял в интернет, положително представянето на, на сериала. И това изобщо не е изненадващо, защото това може би е. Един от най-оригиналните сериали, които изобщо аз съм гледал, не знам за теб благодаря ти за препоръката. Всъщност миналата година, ти ми го препоръча, Спомена, а, че има такова нещо, на мен не ми беше попаднало, и го изгълтах за нула време, което е малко иронично, защото май те изпреварих с гледането му да, тогава. Аз не го бе гледал тогава още, но много ми беше хванало окото, и то беше на HBO а, първо. И после Netflix го купиха. Но по някаква причина, ти, както спомена критиката, доста хвали сериала. Но. А, Комерциално явно има някакви спънки и стриминг услугите не са толкова а, охотни да го излъчват изглежда, защото Netflix а, само в няколко страни, мисля, че в момента го излъчват, макар и е да го държат правата за него. А, за мен това, е, ме това е много странно, но, но определено а, има нещо уникално в, а, в него. Може би, няма може да споменем после, има филми и други... А, така, Медии, които може да споменем като сходни, но повечето от тях, поне за които аз същам, не са толкова съвременни, поне не са от последните години. И наистина изпъква на фона на а, много други филми и сериали с а, атмосферата си. И със сигурност в... за мен по много положителен начин. Нито едно от това, което сме гледали, не успява да създаде същата атмосфера. Мисля, че това нещо, което може би характеризира Скавенджер Srink като а, едно от най-отличните, един от най-отличните представители на този тип медиа, който ни показва извънземни. Uh, то извънземна флора и фауна, изобщо една извънземна екосистема. Нали? Ние да. сме на една чужда планета, която е наистина чужда. Те, това е всъщност нещото, с което най-много го хвалят. В много от заглавията, които открих, когато четох статии за Scavenger Serene, те така казват: Това е, може би, най-доброто пресъздаване на наистина чуждоземна, извънземна атмосфера, което някой някога е виждал. И това е постигнато по много и различни начини, за които ние всъщност днес искаме да разкажем. И затова в началото, още на епизода, да отбележим, че ако ни слушате сега и имате желание да гледате целият сериал, първо да се изненадате от него, а след това да чуете нашия да. коментар, може би това би било по-правилното, защото ние няма да ви спестим спойлери в следващия тук един час, който ще си говорим за него. А, като каза за всичко така, което каза, да, а само бих направил нас коба за това, че макар е да е много чужд свят, изглежда, героите могат да дишат без проблем на него, което е да. важна на А, И това, между другото, може би също го отличава от доста фантастики, където всички са с кафандри и някаква поразлична гравитация, докато гравитацията не изглежда да е поразлична и атмосферата не се спомена много за нея, но изглежда а, като цяло да не е проблемна за, за героите, които са хора или поне се предполага. Да, някъде след средата всъщност ние имаме кацането на външни за веста хора, които разбира се слизат внимателно първо с кафандри преди да, да проверят въздуха дали може да бъде Дишан спокойно и го установяват. Тоест не е пропуснат детайл, не е нещо като недомислица, ами просто е явно част от mm -hmm. цялото шоу, цялата идея за тази планета. Те се направиха някакво упражнение там като, като кацаха, нали, за дишане имаше нещо... А... Почнаха да дишат много рязко, за да видят кой ще се задържи най-дълго и той ще бъде да. лидер на експедицията. <съща> Също много интересен <съща> детайл. Да. А, ами, аз всъщност предлагам да почнем от началото с едно кратко представяне на това, какво представлява сюжета. <съща> а, имаме кораба Деметра и знаем, че нещо му се е случило. Едно слънчево изригване от една близка звезда. Го е дестабилизирало. Съответно, наложило се много от екипажа, които могат, които не са в крил да се спасят и да се изстрелят с такива капсули. Да. А, към ако планета, не се лъжата да. към най-близката планета, която е там, веста, ако не се лъжа пет капсули или нещо подобно са изстреляните да. надолу, и ние а, се запознаваме още в първия епизод с три групи. Това е нещо, което също много ми харесва, че шолто на практика паралелно ни представя какво се случва с тези групи? А те преживяват планетата по много различен начин. Да, много различен. А, мисля, че първо се срещаме с uh, Сам и Урсула. Да. Сам, който е капитан на кораба. И Урсула, която пък е учения. Тя е някакъв бутаник или поне такова впечатление оставам от uh, да, нейната не история. Не е конкретно, но е учен, да, разбира. Със сигурност е някакъв еколог, изследовател. Uh, на нея планетата е много интересна. Uh, използва много от. Ресурсите, които да, тя отрасов, предоставя. Защото животни растения най-умело най от всички герои изглежда. Категорично и, и има това любопитство, което е характерно за откривателя. Нещо, което тук на Земята сега ни е по-трудно да намерим, защото изглежда малко като да сме поразкрили повечето и тайни. Нещо, което е по-скоро иллюзия, отколкото истина, нали, но тя попада в една напълно непозната среда, и ние вече я виждаме добре адаптирана към нея. Именно заради комбинацията от любопитство, въодушевление и все пак предпазливостта, която един разумен учен има. Нали, тук да, да. ограничим от, от тези учени от единия от филмите за пришелец, примерно <с. от Промете или не си спомням кой, които свалиха скафандрите и почнаха да тъпчат цветя и да дишат спорите от тях и това не завърши добре да, за компанията. Там в пришелеца не са толкова... Макар, че андроидите не им помагат. Не им колко помагат. Колкото да е колко и да е иронично. Да, там са жертви. Тук от друга страна виждаме много напористи, асертивни изследователи. Да. Само другата страна е страхотен антипод на Урсула. Първо Урсула е млада, сам е значително по-възрастен, бяла коса, бяла брада, не е определена възрастта му, но така изглежда навършил вече поне 50-ти на годишна възраст, опитен, той много често говори за миналото, той е изключително негативно настроен, въпреки че също употребява ресурсите на планетата. Да. От това, което личи. А, той обаче е много така по-бойно настроен и в ситуациите, в които Урсула е слаба и не може сама да взима решения, саме е там, за да я подкрепи. Той е типичният лидер. Само, че лидера, който е заключен в някакво минало. Не знам дали ти направи впечатление през почти цялото време на тяхното пътуване като групичка. А, той говори за случки от миналото му, какво се е случило, един негов приятел, който видял някакъв лош знак, един череп на една планета. Изобщо, той Някакси отхвърля това, а, тази нова природа. Той изобщо не е въодушевен за нея, изобщо не му е интересно. Даже още в началото се кара с Урсула, за това, че тя остава да разглежда едно цвете, а, което ѝ е много любопитно. Да. И, и тя казва: О, тук се случи нещо чудесно, нали? Аз мисля, че се свързах с планетата и ни осъществихме някаква комуникация. Докато сам буквално я нахоква за това, че тя е останала там, да. излагайки се на опасност. Ами аз мисля, че това при в основно фактът, факта, че той се обвинява за случката. Между другото, трябва да споменем, че кораба остава в орбитата на планетата и те се опитват да дистанционно, сами Юрсова конкретно се опитват дистанционно да се свържат с сателит с него самобитно направен. Това е, може би, първото букокчиство, скавенджване, така спасяване на нещо да. което виждаме малко по-ясно. Защото аз бих, бих разделил два типа събирателство, така да кажем, в сериала. Един е, когато героите използват ресурсите, естествените ресурси на планета, другият е, когато използват останки от техните капсули или да. а, като цяло техните инструменти, които са а, останали, са, чупени, спомня няколко капсули, че падат. Мисля, че от една от тях просто се показва в един момент, че са загинали всички вътре. Тоест не всички и, и от другата също една едната да, на да. върха на едно високо място едната в една пещера още в първия епизод която отиват за батерия да също точно, да. значи знаем за поне пет капсули които са се изстреляли да да абсолютно и... и но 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 сами Русова, особено събираха части от тях за да направят този сателит с който да се свържат с а, кораба и което пак нали ние казахме че доста спойлери ще включим, да. успяват да дистанционно да направят команда на кораба, да кацне аварийно на планетата, с идеята да, да спасят останали, екипажа, който е останал в него най-вече. Да. за Урсула ще да също да наблега на тази цена, която споменати с а, цветето. Между другото, пак цвете е условно, понеже там да. доста от нещата изглеждат като животни. Точно, Мога ние не знаем точно да. какво сте приличат на. Аз казвам цвете, защото да, най-много да, ми приличам на цвете, но то просто е някакъв жив организъм и това много често ни се показва да. в сериала, че нещо е просто нещо живо. То не е наречено животно или растение. Да. Не знаем, флора ли е фауна ли или е нещо съвсем различно, някакви мъхове се появяват, разни гъби, които като ги настъпиш, излиза нещо. Дали наистина са това или какво са, не, не е толкова изяснено. Да, нали? Да. Има много различни отношения между организмите на планетата, само помежду тях самите, а отделно това вече с как си влият самите герои е още по-интересно, но а, този наистина сякаш прави сериал уникален. Как са представени всичките? Та цялата екология на планетата, както споменахме, а, като да има мъхове, има някакви гъби, а, и които с технологията изглежда някакси особено така да. а, отношение, създават, а, имам предвид с силицевата технология, и, а, или пък а, имаше, да кажем, лошия в сериала, mm -hmm. а, една, един организъм, който е нещо като, Съби... той, той е едно животно, което е нещо като паразит, само че от отстрани, а, управлява по някакъв начин с... А... Някаква телекиния за един от героите и го кара да прави неща за него, например да му носи други животни, които той е де, но с някакъв момент сякаш се заиграва, нещо не изглежда. Тук на някой сцени изглежда по-сладко, на други изглежда доста зловещо. Всъщност той започва като много сладко да, същество, да. тъй наречения в да, точка, е холо, В един момент просто холоу. Значи той е някакво изпразнено там същество, кухото същество. И Камен. Това да. е всъщност другия оцелял. Когато пък намираме в една капсула, той среща това симпатично бебе Почетка. същество и изведнъж го магиосва и започва да го контролира и, и да го кара той да прави все повече и повече зловещи неща. Да. да убива, да къса растения, да убива животни и така нататък, за да го изхранва. И с всяка такава постъпка. Това насилие се натрупва в него, то нараства и в един момент то става огромно заплашително създание, което включително поглъща камен в един да. момент и, и буквално го взима за част от себе си. Да, но не го Почва, Става някакъв организъм, който се управлява и от двамата по някакъв начин. Да. А камен е много, а, изглежда също много изтерзан, всичко. Първо защото се спомня за своята любима, която е бана короба а, и която това същество, холо го кара да халюцинира но по, не много пози... то по някакъв начин който почва позитивно, обаче се превръща към нещо като кошмар много често то го наказва по този начин, да, няколко пъти да. виждаме сцени в които Камен се освобождава от неговото влияние и казва аз искам да се махна тук, не искам да правя нищо и тогава съществото с един Абсолютно, безизразен да. поглед почва да му праща халюцинации на любимата му Фиона и някак си това да пречупва психиката на Камен, да, който не да. знае точно какво се случва Абсолютно, да, и освен, а, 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 ами, да, той сякаш, а да, сега се си, какво ще спомена, че се измъчва, понеже в последствие се разбира, че той до голяма степен е виновен за катастрофата, за инцидента, защото е променил курса на Деметра, на кораба. Така че нещо, което сам не, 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 иска, не иска да му позволи, обаче Камен го прави за скришно. Да, да. И така на практика причинява инцидента. И, и затова е един от най-стразаните герои. И съответно това, този организъм по някакъв много особен начин не не до края обяснен точно как работи, както много неща, но няма и нужда от това използва неговата психика за своите цели. То това даже добавя към тази извънземна обстановка. Да, нали? В този месец да. говорим за а, изобщо цялото рацио е посветено на екосистеми, включително извънземни екосистеми. Едно от най-очарователните, но не непременно по хубав начин, малко като Дракула очарователно, нали? харизматично, но не непременно за добро, е това, че ние от началото до края всъщност така и не разбираме как функционират много от организмите на това място. Имаме една приблизителна представа. Виждаме, че да кажем, това създание Холол започва да свети една светлина пред лицето му и знаем, че той с това причинява халюцинациите и започва да контролира камен и да го кара да изпълнява това, което иска. в същото време това, което на мен много ми харесва е, че до голяма степен Самата екосистема отразява пък психиката на героите. Тоест категорично това не е сериал, който ни разказва за едни хора са попаднали на една планета, която е неразгадаема за тях. Тя изобщо не е неразгадаема за много от тях. Всъщност ние ги виждаме още в началото, както сами Урсула, може би най-добре освоилите. По-скоро благодарение на Урсула, отколкото на сам употребата на природата около тях, а по същия начин виждаме и третата група, нали, камен и съществото. Камен, бихме бих могли да кажем, че той не употребява Uh, особено много ресурсите на планета, той по-скоро той е употребен. Да, той Но, е употребен. при него имаме една чисто психологическа нишка, в която той се изяжда от тая вина, от гнева си и яростта, която изпитва към сам, някакси той го обвинява пък и него, въпреки че знае, че е виновен. Вината, огризенията заради отношенията му с фиона, които не са били добри на Земята, пък той е накарал тя да отиде с него на този кораб, пак там нещата не са вървели добре. -да. И до, до момента, който, нали, тук един голям спойлер момента, в който сам му казва, докато се евакуират, ти ще чакаш последен, нали, ако остане капсула, тогава ще избягаш. Обаче той в крайна сметка се вмъква в една капсула и в момента, в който се закопчава и пуска капсулата да се изстреля, вижда Фиона от другата страна, която му чука на прозореца и му казва, камен, посниме, посниме, искам ясно нали, да избягам и той нищо не може да направи. Той отчаяно просто гледа как тя едновременно знае, че ще умре, упреква го за това нещо и така нататък. И той отново е безсилен и просто се изстрелва. Та всичко това с вината, срама, цялото това отчуждение, защото камен е също до голяма степен въплощен на отчуждението, както между другото и останалите. Аз мисля, че темата за отчуждението много хубаво по различен начин, в различен степен отразен в героите. Та всичките тия негативни емоции подхранват това същество, Тоест, формира се една доста отвратителна симбиоза, в която съществото причинява страдания на камен, които увеличават съществото, което го прави още по-злобно и това го кара да тормози повече камен, което го увеличава още повече. Тоест, това същество е малко като манифестация на собствените негативни преживявания на, на камен. И той всъщност дори не влиза в някаква някакво особено взаимодействие с тая природа. Той има много малко време, в което не е контролиран. А докато е контролиран, той живее в една халюцинация, в която спомня си Фиона, вижда я, говори с нея и в единичните мигове, в които е свободен от това нещо, ние виждаме, че той иска да избяга от него, но не може. Това същество като някаква черна дупка буквално го засмуква. Докато не го засмуква и буквално, защото то го абсорбира да. вътре в тялото си и го държи да. там. Нали, с една пъпна връв, се свързва с него изобщо някакво много откачено. Да. Ами, на мен ми стори между другото, мистор, че все пак, а, да, като цяло, е така няма много взаимодействие Камен с а, околната среда извън отношенията си, с а, Холо. Но и той също вижда, когато кораба по командата на Сами Урсула. Каца Рим да. на планетата и изглежда решава да отидат там, макар и по някакъв начин, ще да кажа с помощта, но той е заедно с взаимодействието си с Холо, uh, Решава да отидат до кораба, може би защото той иска да все пак да види дали Фиона не е там и да. дали не е жива, а, което се случва в някакъв момент а, към края. Като по пътя си е ужасно деструктивен, всъщност. О, да. В този смисъл, неговото взаимодействие с околната среда е унищожително. Той да, убива много. създания, чупи, троши, изобщо. убива хора. убива хора, включително. Други цели които среща. Да. А аз сега да. преди да сме избягали от това, понеже го спомена по-рано сцената с Урсула и а, цветето, да, да опишем. Просто като иллюстрация на това какви детайли има в, в, в сериала. Понеже да, нали, говорихме за някакви същества и как те се взаимодействат с а, героите, но има много цени, в които просто за малко се появява някакво интересно същество. Билото риба, насекомо, а, птица и нещо друго. Взаимодейства по някакъв начин с нещо ня, някакво друго същество, билото като хищник или, а, или просто би сплашва нещо. Mm -hmm. И после не го виждаме изобщо, но всичко това е много красиво, трябва да отбележим, понеже така, в главите не го виждаме, обаче а, по аудиоканала не може много добре, може би ли поне аз не мога много добре да го предам. Адски шарен е сериал, всичко това е адски шарено, за да. което говорим. А, после ще споменам, че е в стила на Жан Жиро, Мелбиус, като комиксите, може би вдъхновено от него, не може би, мисля, че те се признават. При всички положения, да, със да, със толкова сигурност. изглежда в тази стилистика, че няма как да не е. Но тази цена, в която Урсула вижда едно а, това цвете, те са заедно с сам, опитат се да минат през един а, нещо като непроходима стена от а, някакъв. А, нещо като жив плет, обаче да. без, а, без листа, така изглежда, непроходим. Но Урсула намира една ръковина, ако не се лъжа, светеща и... Когато допира близо до стената, тя проправя път. И това няма много обяснение за него, но някак се работи. Няма нужда да се обяснява. Да, готиното е, че тя го вижда. Тя вижда едно да. създание, което преминава и от него пада. Да, Това, да, точно така. това нещо, т.е. тук показва как тя е находчива, използва ресурсите на окол, докато сам изобщо да. не обръща внимание на това и той вече е отчаян и как ще минем от другата страна. На този на, плет. сам веднага се отчаява иска да излезе максимално бързо от другата страна, но Урсула вижда една светлина малко преди изхода. И решава да провери, какво, какво представлява тя, и вижда това цвете, което. А, мисля, че подобни цветя има в тропически страни на, на Земята, и те са с едни много големи а, цветове, огромни, да кажем, по-голямо от няколко шепи. Отваря се а, и това става в нещо привидно нощна сцена. Отваря се, вътре свети с а, имаше някаква сина светлина едни такива. Малки стечки, Да, отваря се, отварят се тези първите. Аз, между другото, не съм много добър с точно тези термини за цветята. Да. да? А, части от цвета. Но, но... венчелищата някакви, да, да речем. Отваря се вътре, се, а, има едни топченца, които излитат цветещи малко над цвета. Едно малко човече по средата на цвета да сякаш а, се събужда мисля, че направи няколко нещо, като лега от цял където тези топки, които левитираха над светото, си дохна мястото, а, човечето легна, почна да нещо да ли изсъхна, не да. умря сякаш, цветото се... А, а по средата имаше нещо също. А, но, но, в рамките на около една минута, може би повече дори, а, то не е просто на цвете. То е цвете, което вътре има много движещи се неща в mm -hmm. него светещи различни светове. И някакво малко човече, което за, явно за цикъла, жизнене на това цвете е нужно, стои вътре в него и събужда се, после и съхва и умира. А, нещо, което по много оригинален начин, според мен, са представили в сериала, а, нали, мож, достатъчно може да го асоциираме с някакви организми, които ги има на Земята, обаче в същото време Азки е различно. И Урсула гледа цялото това нещо с много голям интерес. Да. И да, просто и, има и други такива сцени в сериала. Има, още, отново, още в първия епизод ние в самото начало виждаме Урсула и сам, които си набавят светлина, които са а, да, така, някакви, почна, с... някакви органи, които, или образования, които се получават в тялото на едно голямо тревопасно животно. А, неговата страна от хълбука му се отваря, сам влиза вътре, дърпа нещо, което е като ръчка. Тоест, то дори има някаква механизация на тази да, природа. Да. Тя е много силно инструментализирана от тях. И, и там пада нали, вече това образование, и те са едни такива кръгли кълбета, които като се чукнат и започват да светят. И те ги използват по-късно до края като източници на светлина. Но тук, примерно, много хубава връзка между живота и смъртта и последиците от тяхното действие в тази природа. Виждаме още в края на същия епизод. Защото това е началото, а в края на същия епизод виждаме това създание на същото място, умряло. И да, в трупа му цъфти едно цвете, за което ще го споменем след малко, защото то се появява отново и отново през... Всъщност през всичките епизоди от началото до края. И свети, също. И свети, то е някакво света, мистично, е. интересно е. Той е причината да. за третата ни група, нали? Сами Урсула имаме. Камени, това е съществото. И Ази Ливай. Ази, която е била работник в товарния сектор, т.е. тя е на практика работник. Пренасяла е някакъв товар, редила го е като складов работник, общо взето. А Ливай е един от серията роботи Ливай, които са вършили голяма част от тази товарна работа. Те, двамата, не знам, двете, не може да кажем двете, защото двамата, Ливай е да, то, да, може да, би по-скоро да. двамата. Ливай нали, няма по, се пак е някакъв изкуствен интелект, da. някакъв робот. Те пък са се разбили на трето място, оцелели са, направили са лагер, ние всъщност заварваме Ази и Ливай по средата на ем, отглеждане на една градина. Те изглеждат най-добре справящи. С, като изключим нали, сами Урсул, които пак се справят, обаче имат някакъв страх, сякаш и, тревога, както казват и сам най-вече. Да. При Ази и Ливай сякаш са по-уверени. Сега Ази използва това, че Ливай е робот, който да. има много умения и слуша, поне началото. Поне в някакъв а, тъ, Може би е, е логично това, но, но те са така а... най-приспособени всъщност в самото начало. Те са като заселници на това място, да, за разлика от другите. Ако другите са гости, те са направо са се заселили. Само, че и те нямат намерение да остават да. като чели и затова в момента, в който виждат, че Деметра се спуска от небето, се отправят също да към търсят. нея. Заради да. това и заради няколко случки, които са странни случки около техния лагер всъщност. Защото на тях им се налага пък, както се оказва, бидейки установени на едно място, да отблъскват атаки от други същества, които не е обяснено какви са и какво точно правят които проявяват интерес към това да се доближават до тях, да разрушават градинката им, в един момент отвличат Лива и се налага Ази да ходи да го спасява. -да. А, Ази е много интересен персонаж, всъщност и тя пък е различна от сам Урсула и Камен по много начини. Отново е самотна а, и това го виждаме в всъщност през целия сериал всички 12 епизода, ние виждаме едни отпратки към живота им по-рано на кораба. На кого какво се е случило и виждаме че Азия е много асоциална тя изобщо не е интегрирана в тая среда ако останалите от време на време играят говорят помежду си и така нататък Ази предпочита да си прекарва времето сама не, не е създала никакви близки връзки с някого и може би за това е в... А, в капсулата е била с Ливай, макар че виждаме, че има все пак отношения да, да, с, с Мия мечтата, да. но, но пък тя остава в корба но тя остава в кораба, да. и, и то дори тия отношения са ни такива плахи отношения. Не знам дали ти направи впечатление, когато се запознават а, Мия и Ази, Мия й оставя една книга и казва, аз мисля, че това ще е интересно. Нали? Знам, че няма да дойдеш да се видиш с останалите, нищо, че те поканих. Ето ти оставям една книга. И ние всъщност не виждаме Ази да проявя какъвто и да е интерес към тая книга, чак до самия край на първия сезон, когато обаче вече. Uh, са стигнали до Деметра и там се случили куп много неща, включително така. Мия да бъде освободена от капсулата, и където се оказва, че тя е там да. и че е жива. Азия е много силна, тя много оцелява, и тя е, може би, пък, ако в uh, Камен виждаме една. Uh, едно пряко разрушително взаимодействие, а в сами Урсула едно положително взаимодействие между uh, едно съчетание между природното и изкуственото. При Ази и Ливай разделението е много ясно. За Ази включително Ливай е един инструмент, който тя употребява. Ази има мотор, Ази има копие, Ази има една турба с инструменти и даже вдига скандал на Ливай за това, че той посадил в градината и гайчния ключ. <съща> да. Или още в самото начало. Да, той почва да това... Странно феномен, който е важно да го споменам. Просто се разбира защо, Тоест, до някъде се разбира защо. Та, тя използва инструментите, за да въздейства върху природата. Защото, примерно, когато э, Урсула и сам зареждат опитват се да заредят батериите за да изпратят сигнал до кораба, който е в орбита, а те Заменят електрически кабели с някакви лияни, които се поливат с е, течност от някакво животно и по този начин се превръщат в твърди структури, които пък са проводници, по които някакси минава електричеството, ма от време на време прегарят и така нататък. Тоест, при тях имаме едно съчетание. Докато при ази имаме много ясно разделение. Тя има земята, която е естествена там и някакви семена, които употребява, нали, за да посади, за да направи тази градинка, но тя много ясно разделя изкуството инструменти, които употребява от естествения свят и всъщност нейната голяма, може би голямата нишка, която има при Азия тя малко по малко да започне да се отказва от тези си човешки инструменти и да почне да вярва повече на планетата. Да. И това ни е третата група. Урсула и Сам, Камени и Ази и Ливай. Това са главните герои, които ние виждаме от началото до край проследяваме тяхната история. Да, а... От темата за различните отношения между, в трите групи, между другото, бях попаднал на един много готин пост в Reddit, а, в Scavengers mm -hmm. Reigns, за магическата екология на, на сериала и там автора, който мисля, че споменаваше, че е, се занимава с биология, а, да, не, не се занимава с биология, <laughs> но с а, системи и устойчивост. А, Описва така отношенията в трите групи. Сами а, като различни видове симбиоза. Mm -hmm. Тоест, те се си взаимодействат, за това симбиоза, нали? А, а в а, целия сериал се виждат, както споменахме, много различни отношения между всички. Тоест много се набляга на това, как си взаимодействат различните организми, а не просто като в а, пришелец, да кажем, където просто някой яде, другите. <laughs> Или... Да, там общо взето има една вражеска външна среда, която унищожава познатото ни. Абсолютно, да. Или, или в, много, в много филми е така, като да, цяло може да. би а, сериали, книги и така нататък. А, ние бяхме говорили с теб, миналата година май беше а, за виртуална екология, в игри виртуалната природа. Mm -hmm. Там пък, не помня дали го споменахме, но а, много често прекалено пасивна е природата. Има някакъв по-интересен вид, защото игрите са просто много различен медиум, но но в много случаи е прекалено пасивна. Тоест, тя може да изглежда красиво, обаче не виждаме чак такива взаимоотношения, каквито да. има в а, Scavenger's Reign, например, между героите, между организмите. В видеоигрите обикновено ходиш да убиваш някакви растения, защото може да си правиш Да си лечение от тях, да речем, някакви такива неща. Или разрушаваш. Или а, а, да разрушаваш, да. А, тогава мисля, че бехме споменали една книга Playing Nature, ако не се лъжа, в която. Академична, академична да. книга, но достъпно написана, в която. А, авторката споделя точно а, недоволството си от това, че природата е толкова пасивна в игрите. А, и според мен в сериала, който сега обсъждаме, това много добре се... не, не се оборва, но се покачва е възможно да се покаже по-малко по- по-обигран, така да се каже начин, mm -hmm. по-детайлен с а, взаимодействие между организмите повече. А, та автора на този ползва в Рейд описва отношенията между Сайм и Русова като мутуалистични, един вид симбиоза, където работят заедно двата организма и, и двата изкарват изгода от това нещо. Покриват слабите си страни. Да. да. А Между Ази и Ливай като коменсалистични, ако правилно го произнасям, извинете ме, ако, ако нещо го... А... Развалям по отношението. А, коменсалистичното е когато един от двамата използва другия повече, но не му вреди. Понеже Ази използва левая, който е роботно, но, но не, не му, поне не нали, Той и двамата се срещат с проблеми, но тя не му вреди със своето отношение. Да. Та ще се държи доста внимателно към него, иска да го чисти, да го отваря така, да му прочисти чарковете там. Но платите, до известна степен и защото той служи и тя иска да има изрядни е... инструменти, в да, началото поне. Да. Но в но началото не... това са отношенията им. Но, но не дори като отношение към изкуствен интелект робот mm -hmm. не се държи грубо, сякаш. Поне да. а, на мен такава е ме история. И отношенията между камен и холо са а, като препаразит, където е, и единия използва другия, но вече му вреди. А, да. разликата между паразитичното парзит, парзит, отношение и коменсалистичното. Сега има и аменсализъм, а ако не се лъжи, когато двата организма изкарват някаква полза, ако не се лъжи ни от други, но не, и не си вредят. А, а не, това беше, извинявай, това беше мутуалистичното. Да. Избягаме какво беше аменсализъм в момента, но е, има някои такива вида... А, да, ето го, аменсализъм. Значи, а, да, имаме инсервизма, когато единия не е засегнат, а другия е, е, е наранен. А при а, единия, т.е. единия не че просто не е засегнат, няма и полза от това. Докато при паразитизма единия има полза, а другия е наранена. Което е на цената на другия. Да. Дали, това са различни отношения между организмите, които виждаме и на Земята mm -hmm. и. А, изглежда много естествено да ги приложим и към един чуж живот. Макар, че ние не знаем, изучаваме, нали има ксенобиология, наука да. за изучаване на а, от нашата биология. А, търсим екзопланети, търсим чужди... А, Но истината че... Чужди вод, нали? Но не ни, ни е, че... Чуж живот. Нали? сме емпиричния ни и около към нула да, с каквото да. и да било, нали, някакви микроорганизми, може би, проби има изследвани, но, но някаква истинска такава извънземна екосистема ние не познаваме, не познаваме. и нямаме никакъв опит с нея. Това, но, но може би все пак има някаква логика да почнем от някаква карта на отношенията между организмите, на които виждаме на Земята и да я пробваме да я приложим към а, другите чуждите организми също. Затова много ми харесва сериала как показва такъв различен тип отношения. А, между другото, попаднах пак в тази връзка на една а, статия от журнал по експериментална биология, mm -hmm. ботаника, извинявай, ако не се лъжа, която разглежда Маха. Бриофити, ако не се лъжа, не знам отново дали не така. унищожавам произношението, без да го скевенчвам. <съкъв> но но статията се казва а, как да. Uh, как да думата на български конкър, как беше, как да, завладеем мерси, завладеем чужда планета и да живеем щастливо в веки веков. Това звучи uh, <laughs> много оптимистично, че някой. Брио <laughs> или Брио Файтс или Брио Файтс, съм сигурен. Да. How to conquer an alien planet and live happily ever after. И... Сайтът е от пред две години така. на италиански учени от няколко университета и обсъжда как... Може да разгледаме особеностите при развитието и като цяло характеристиката на а, махистите организми, ага. а, когато се опитваме да разберем чушт, един чушт свят, хипотетичен чужд свят. И а, това, което най-много ми хареса, е, че те на основното, а, което правят е да опишат пет характеристики типични за мъховете, а, трябва да спомена, че избират маха, защото е едно от първите организми, които минават от водата и се адаптират към различен живот на Земята. Тоест, това е, може би, най-голямата разлика. Да. Най-големият чущ живот на Земята, когато mm. първо е била водата, и после минава на сушата. Да. А сега вече нали, не можем много добре да се го представим, понеже в такава ситуация се раждаме ние. Но, но е най-близкото до среща на съвсем различен живот. Да. А, което която можем да изследваме по някакъв начин, може би. А, и мъховете успяват да се адаптират. Та, а, учените, а, италянците описват пет характеристики, пет, а после не толкова характеристики, пет, а, те ги описват като а, таск, таскове, както за задачи, като услов... задачи да. да кажем условия. Да. М -м -м -м. Едното е, първото е адаптиране. Тоест, .е. ти при а, а, срещата си с тази чуда среда, преди всичко да не изчезнеш, няма да. да оцелееш. А, и описва в детайли как при мъховете се смята, че се е случило това при прехода към сушата. Втората е да се ангажираш с, друг... с местни видове. Тоест mm -hmm. мъховете създават някаква а, малка екосистема в тях самите, защото задържат влага, да. предпазват от а, радиация, може би и така нататък, в която живеят микроорганизми, може би не толкова микроорганизми. А, и така те, се, те едва ли не... Почва тази симбиоза вече. Тоест, е, то съществуват контакт някакъв истински да, вече. Но с, но с местни видове. С вече, местните не, видове. Нали, да. Трет, третото условие е защита. Да, се защо, да, да, могат по някакъв начин да оцелеят. Добре. А след, като не са, след, като в началото са се обособили и са започнали да имат контакт с местните. четвъртото е да се разпространят. Най-вече става въпрос за а, а, размножаване. Да. Тук... Някакви репродуктивни условия да има. Като mm -hmm. мисля, че при това, между другото, пак е интересно, защото те могат и асексуално, и сексуално да го правят. Тоест mm -hmm. .е. могат и сами, могат и с, а, с партньор. С партньор вероятно и други доста организми могат, но определено при тях го има това. И петата, петото условие е да вече да обособят нишата, да, по някакъв начин да влияят на нишата, в която създават. Mm -hmm. Тоест вече, вече... вече да променят средата около себе си, а не просто да могат да се защитават от нея и да са адаптирани към нея. Да, например като умират, оставят някакви вещества след тях, които mm -hmm. а, се трупат като почва и става в породъчна да, почва, да. и така нататък. А, та тези пет особености, пак които взимаме от земята, Мята, подобно подобна на видовете симбиоза, също а, сякаш, а, може през тях да се гледа сериала и като цяло да ги използваме, когато а, мислим за потенциален чуж живот. А, Мисля, че нямаме ние, много други нали, Ние виждаме хората, хората, на планетата Веста са покрили поне първите три стъпки. Да. От тия пет. Нали? И му стават вече, вече следващите, последните. Последните две, при всички положения му стават и то изпитват малко затруднение. Даже последните три, защото са защитата. 50 опаз, на 50. Опазването, да. опазването също изпитват затруднения с него. Да. А, тук може да споменем вече малко към средата на първи сезон а, някои детайли. Например, за това, че среща доста затруднения вече някой. То сериал почна малко но такова шарено леко лежерно и нали, оптимистично има катастрофа хазал. обаче някак се да. се справят оцелелите да оптимистично обаче после виждаме как а, сам например бива а, заразен в паразит не разбираме много точно какво е този паразит Той пък а, последствие една жена която а, разбираме че е кацнала по-рано на тази планета но не говори а, му помага да се загуба този пързът, обаче го а, заразява, друг паразит, заразява с друг. Го заразява своя си пързът. Да. и Гуркия <съм> сам бързо разбираме, че няма да му е толкова леко. За щастие тогава Урсула не е засегната. Тук вече аз казвам за щастие, защото почнах аз да, да. Някакси, да изпитвам а, различни симпатии към mm -hmm. героите. Съвсем нормално. Урсула е, между другото, може би най-симпатичният от персонажите в така обща картинка, до голяма степен и защото тя не е много силна, тя е малко по-беззащитна при всички положения от останалите. Да. Освен нали, на камен, може да гледаме като на беззащитен сам по себе си, но той, бидейки обвързан с този холоу, получава огромна защита. най-хищното зловещо същество, което сме видели на тая планета, иска да го опази, за да, да може той да работи за него. Така че, Това съществува... на практика, той е защитен от, може би, най-свирепото създание на около. Да, имаше. Ти спомена, че той разрушава и убива доста неща, но на някой, в някои моменти дори го прави с телекинеза да. далече, както управлява камен в началото, но така успява и да руши. На практика, изглежда много. На голям бост от някоя игра. Нали? Но то е страшно Много тегъво, Страшно деструктивно. Силно, силно, деструктивно. То унищожава да. един малък кораб. Кораба на тази група, която ще споменем, които кацат малко по-късно: Крис Терънс и Бари се казваха, ако не да, се е лъжа. А, унищожава един от оцелелите, виждаме, който се събужда на кацналия кораб и тръгва да бяга и даже се спасява от няколко от другите естествени опасности и стига до камени, до това създание и това създание го вдига във въздуха с силите си и му щупва врата буквално му завърта главата наобратно да. виждаме го да разглобява Ливай на парчета в един момент Направя буквално на, го пръска на, от злоба, няма никаква причина не са се срещали, не му е пресякал пътя, не се храни с него или каквото и да е, всъщност това е може би нещото, което е най-зловещо в него, защото ние в началото, когато той е малко същество, виждаме го да използва камен и това е неприятно е, че го използва, но го използва за да се изхранва. В един момент обаче това същество започва да унищожава без да търси изхранване, то просто започва да, да унищожава. И това нещо аз поне си го обяснявам, но ето ние нямаме отговор, не можем да разберем дали е така. Е именно заради връзката му с камен, т.е. неговите собствени чувства, желанието му просто да руши, се базират на този негативизъм, който черпи от самия камен. Или деструктивни да. чувства, които идват от него. Когато двамата се сливат, пък после и се разделят в един момент, нали, най-накрая, когато М, да. камен е почти изкупил вината си, без да е направил нищо за да изкупи вината си. Той просто някак си преживява това нещо до един момент, в който двете създания се разпадат отново на две. И тогава то пак си връща формата на онова малко беззащитно, дори сладко бебенце, което да. е в началото. Не. Да, което дори те решават да не да пощадят, да го оставят да избяга. А, а, и не го да пускат, просто да просто чака да си тръгне. Ама... Да. А той има други като него, между другото. Това да. примерно е интересно, че ние виждаме и други такива създания, но никое е толкова свирепо, колкото. Колкото да, него. Да. Освен, може би едно. В което камен убива и го носи на своето, за да го изяде. <съкъл> <сък> <сък> ами интересен е момент, в който точно хола и камен срещат Лива и Ази по пътя към Деметра. А, ти каза, че Холо разгубява на парчета Ливай, което... Мен беше много тъжен момент. В. <laughs> Ливай е един от най-симпатичните герои, рабочето. Не случайно а... си го пазим да разкажем за него чак след дана да, нали. До сега ще... нищо не сме казали. А, а решу, тук... Може би това е момента, в който трябва да обясним защо е толкова симпатичен. Ами да, сега го направим направо. А... То може би ще върнем към него пак, но... А... Ку кой ще сега да го да разкажем за Ливай, Какво прави Ливай, а, по-различен от Дейвид от Прометей или а, всичките андроиди, роботи, изкуствен интелекти в повечето фантастики, поне така по- доста от по популярните такива. Че Ливай е сладур и не е антропоморфен. Това е едно на ръка. Въпреки, че Хал, както знаем, от uh, Космическата Одисея също не е антропоморфен да, и не. въпреки това е много зловещ. А, ама той е все по-гадничък. Макар, че пак се изпълнява командите. Ливай Лива също се изпълнява командите. Тук трябва да кажем, че uh, като цяло отгува, прави това, което Ази му казва. Да, крайно симпатичен е. Но виждаме в един момент, че той също развива симбиоза, с, а, която се разбира в последствие, че доста рано в, може би едно от първите неща, които ме да. случва, той а, откъсва това цвета, за което спомена по-рано ти. А, и от него се едно част а, го... сещам се за, го, го заразявам, обаче тук вече не изглежда негативно толкова, или поне да. на, не, на пръв поглед. А, почва така, някакъв организъм от светато да се а, развива повътре в него по а, платките му и така нататък. Да. Но не му пречи да действа. Даже а, го прави някакси по-човечен. По любопитен. Mm -hmm. Буква Буквално го очове. Зучатва емоции също да. така вече, а, и това в началото е голям проблем за Ази чак му се чуди, нали, как така, може да изпитваш болка или да ти е тъжно за нещо или да ти липсва нещо. А, това за мен беше много така заобиколно не толкова не се натърва толкова на това. Mm. се го приемаме, обаче всъщност за мен е много голяма тема това, понеже сега много все пак говорим за изкуствен интелект и, а, и много рядко Приеме някакъв такъв вариант, че може. Ние да създадем просто да имаме изкуствен интелект, който да има някакви нормални емоции. И... Ние просто не го виждаме като добър. Ние се виждаме да. някакъв лош изкуствен интелект, нали? който идва да. за да завладее Земята и да ни превърне в крави, батерии и проче. Да, и, проче а, неща. Кламери. и кламери. А тук виждаме точно обратното. Тук виждаме изкуствен интелект, който оживява и като едно малко дете, той е възхитен от всичко, което се случва да, около да. него и не може съвсем да си го обясни. Когато се спасяват двамата сази от една буря. То, той, той я спасява напред. Той я спасява. Води я до един малък такъв затворен свят, който си е намерил. Абсолютен преди. Абсолютен оазис. Да. И, и, там даже той е построил някаква конструкция от камъни. И тя му казва какво е това, нали? Ти, да, като храм изглежда. Ти ли го направи това нещо и той казва да, защо? Ами не знам, no. просто ми стори хубаво. <laughs> да, затова го направих. Но т.е. той не може самия да си обясни, както едно малко дете, едно малко дете не, не може да си обясни естетиката на това, което виждаме неща, които му харесват и които не му харесват. И прави кюфтета от кал, <laughs> нали? Не защото е гладно, а защото има някаква интересна причина. Ролева игра дори. Пресъздава нещо, което е виждал. Лива е виждал човешката архитектура. Но никога не е създавал архитектура, защото това никога не му е било интересно. Извън, той създава нещо, което е такъв един примитивен архитектурен проект. И това му достави удоволствие, като дете, което реди кула от купчета, нали? Когато бяхме деца, mm, и да. имаше купчета за игра. Това се чува дали още съществува а, в децата. Не, не, да, защото, сигурно да, се си играш онек, с някакви универсални, универсални да. и готини играчки са, да, защото са има таблети. <сък> <сък> с тях, не знам, Не знам колко добре се редят купчета от таблети. Но... Ам, ми зависи колко пари Виждам, виждаме го в много градивна роля. Той е точно обратното на а, Камен и Холоу. Докато Камен и Холоу унищожават, те сеят разруха навсякъде. Ливай в неговата симбиоза с този организъм, който не ни е познат, който се повече и повече нараства вътре в него. И както каза, ти, има една сцена, в която Ази, докато се опитва да го изчегърта mm -hmm, и да го почисти. Да. Ливай, казва, ау, това, нали, усетих нещо da, и това е, да. не ми е приятно. Ти казва, как така не ти е приятно, ти нали, с някакъв робот da. там? Какво означава не ми е приятно? Така, така, не ми е приятно, не мога да го обясня. Тя казва, добре, може ли да те изключа, за да те почистя? Изключва го. Даже тя не му казва, може. Ли. Тя казва: ще, ще те изключа, за да те почистя. Много пита, т.е. те той, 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 той и се съгласи така неохотно. да, не ми харесва особено, ама окей, щом се налага, все пак слушая. Да и, да. и когато тя го включи и нещо си поговориха малко по-късно и той каза, а да, между другото не ми хареса това, че ме изключи, аз преживявам някакви неща, случва ми се нещо, не мога напълно да го обясня, но просто не ми хареса това, че ме изключи. Моля те, повече не ме изключвай. А мога го казваш така очетиво, с в приятелско текст. отношение. Да, да, а, да. А, а тя го включи, защото беше а, а, предопасност. А, не помня какво точно се се появи май. По, а, полепнаха по нея да, едни да. топчици като мъхове, които я парализираха и дойде някакво същество с един ужасен шип, който няма значение, че извънземно веднага разпознаваш, че щом нещо остро излиза от тялото, значи да. не е на добре за теб. То... Тя го съживи, за да я защити. То, то пускаше тези мъхести топчета във въздуха и с тях явно така парализираше наистина да. организмите и изяда едно друго животно май първо. Точно така. И тя така се пресегна и включи Ливай или Ливай... Но, да, и спаси. помогна да се спаси, точно. И иначе искаше да изчисти от него тези, тази някаква органична маса вътре в да. частите му. А, и... И Тали. после реши, после отказва това обаче. После, а, нали, той като каза, че не му е приятно, тя го прие. Тя повече не го е изключва от този момент. Да. Което пък нали, за нея също е някаква голяма стъпка. И, и, да. и, и нейният път да се отказва от. Тя първо загубва един. А, първо, нали, той засажда гаечния ключ. Да. След това при една буря губи инструментите си, което да. е също много важен за нея момент, защото тя много разчита на тях. После се налага да загуби мотора си. В някакъв момент загубва и копието си. В един да. момент, когато Холо унищожава Ливай, тя губи Ливай. Да, Същност, да. при нея имаме една такава е, арка, е, сюжетна, в която тя все повече и повече загубва тия технологии и се научава да разчита на себе си. И на някакви свои способности, а не на инструментите, които има. И това нещо, че позволява на Ливай да живее самостоятелно, като независим организъм, е голяма крачка за нея, защото тя на практика в този момент се отказва от нещо, което е важно за нея. Тя е някакъв инструменталист, нали, по, по, по много такъв инструментален начин го използва, което между другото е загаднато, че може би е и начина по който а, си живее живота като цяло, защото има един много хубав диалог на кораба в един от тия спомени, които виждаме, в който Мия и казва нещо от порядъка на а, много е трудно така, нали? И аз и казва какво така и тя казва ми е така да се носиш из живота, влизаш, запознаваш се тъмън с едни хора, вършите някаква работа и приключваш и този цикъл се повтаря отново и отново. Тоест никога не изграждаш никакви стабилни отношения. И всъщност ние виждаме това, че тя започва лека полеко от този момент, когато Ливай казва моля те, нали, повече не го прави, не ми е приятно, тя започва да го припознава като някакъв човек и те да станат все по-близки и по-близки. Те минават през множество препятствия до момента в който Холоу всъщност ги напада той напада и двамата, <съща> унищожава изцяло Ливай, което Ча, е Тя много... да му помогна също. Нали, иска но иска да не успява, помагне. Защото той, да. той, не и дава. Хол, хол не й дава. Не. А, така. И това не само за нас като зрители е много драматичен момент, той за нея, за Азия е много драматичен момент. Тя да, не да. може да повярва, При, че приема Ливай приема изведнъж много... изчезва. Ама приема го по някакъв начин, не просто загубих с инструмента. Нали? Вече, им, вече развила, е вече я развива, т.е. вече има този напредък, който казваш, ще го приема много тъжно. Сякаш. Тя се хвърля даже да. явно да с часто да убие първо това създание и след това да му събере части от реката, ама те са той е буквално разгубен на Но и да, гайки. Да. Но... До един по-късен момент, <същ> в който виждаме, че по някакъв начин връзката с тая планета, която е установил Ливай, явно е много важна за самата планета, защото много и най-различни създания, чарк по чарк го събират след което някакви организми се свързват с него, започват да заменят тия части, които не са възстановени, които са молипсващи и се получава една амалгама от а, артефакта и естественото за тази планета. И Ливай оживява отново, като някакъв не, вече... киборг, може би, ама не между човек и машина. За, за разлика от стандарта, който сме свикнали да бъдат... А хора, чието части са заменени с машинни части и това да наричаме киборг, ние тук виждаме обратното нещо. Една изцяло машинна част, чието части са заменени от някакви органични компоненти. Да. И тя оживява. Ние буквално виждаме оживяването. Лива да. е като едно дете, даже ние виждаме цялото му съзряване в момента, в който е сглобен на ново и той вече се превръща в, не искам да казвам, аватар на тази планета, защото ние не знаем. Не, той по някакъв начин очевидно е свързан с тази планета. Да, да. Тя иска той да оцелее и екосистемата си намира начин да го употреби, да го сглоби, да го пресъздаде отново, да е отново жив, да го оживи. Буквално. А, а, той вече е доста по-зрял. Когато по-късно, защото те са се разделили са се вече с Ази, тя си е продължила пътя, тя среща тези другите, които кацат с кораба и хова унищожават техния кораб. А, Ази продължава и него го среща първо Урсула и вече го вижда в една много по-зряла форма. Той е построил някакъв храм, отглежда някакви растения, отговаря и много по-сериозно. Държи се точно като човек, както би се държал mm -hmm, един да, човек да. с нея, възрастен човек, а не детето, което виждаме по-рано. И това е много интересно. Според мен, може би арката на, на Ливай е най-интересна от всичките, защото това е арката по създаването на живота. Ако, ако при камен виждаме унищожаването на живото, някакво разрушително несъхраняващо. При Ливай виждаме точно обратното. Как неживото се превръща в живо на тая планета. Тоест тази планета все пак вдъхва някакъв живот. И това е много готино, защото очевидно Деметра, името на кораба, богинята, свързана с земеделието, на, тоест, Веста планетата. Веста планетата, която е нали, римския еквивалент на богинята Хестия, девствената богиня, покровителка на семейното огнище на дума като цяло. Ние, още с името на планетата, ни е предизвестено, че тези хора там ще трябва да открият своя нов дом. Тоест, ще най-вероятно ще живеят там. Да. И поне първия сезон, за сега единствения, да, да. приключва с това, че те вече оцелелите от Деметра, които са се събудили, кораба няма как да излети на този етап и оцелелите някак си се приспособяват към това да си създадат дом там. Създали се една огромна оранжерия с различни видове, Урсула минава, проверява кое как е записва в един дневник и описва тия видове камен, който... Вече Ливай го спасява от Холлоу и, а... и Камен е там, работи в градината, не сме много да силни, но... каква му е ситуацията, да, да. но мълчалив е, нали, не, не го виждаме да говори всъщност в този момент, но се грижи за растенията и даже Урсула му казва, на теб това ти се отдава много, да. много добре се справяш с това нещо, Ази чете книгата, което означава, че, значи, щом тя е застанала да чете книгата някъде, на... Са стигнали до момента, в който така си разработили системата, че не е нужно всички да работят постоянно, има някакво свободно време, усещане за хоби, усещане за почивка. Любимото ми беше пак, пак в тази сцена, как ако правилно си спомням, Ливай си беше създал дори малки роботчета, като него. Е малки Ливайчета, <laughs> да, и, които са <laughs> напълно органични, да, той и... си ги отглежда в някакви да, шушулки да, да. там, пашкулчета. И, и те бяха някакви много сладки. Даже а -а. в най-финалната сцена, която е в на а, Крис, Крис от а, тримата, новодошли в средата на сериала, които да. ти спомена. Така те виждат, а, а, получават сигнал от Ази, която праща а, дигитален сигнал. Да. Т.е. радиосигнал по-скоро може би. А, че иска някой да спаси към космоса към насякъде на около, и те са близо до планетата. И uh, разбират, че има някакъв изоставен кораб, който е паднал там, който носи ценен товар. И, а те са нещо от пирати, космически. Те са истинските скавенджърс. Да, те са от, в, в най-лошия вид на, да. на този Скавенджинг, на това събиране. Тоест, те искат да отидат и да съберат нещо, което е чуждо, за да го употребят в своята колония. Да, и това е единствената да. причина. Те не отиват за да спасят Ази или нещо подобно. Нали? Чуват, че има оцелели, ма не им пука. Пука им за това, че има кораб. Аха, значи има товар. Значи отиваме да го вземем, за да, да можем да го употребим. Малко като в тия лудия Макс постапокалиптични сценарии, в които е, абсолютно, да. взимаш каквото можеш, като си по-силния, за да оцелееш или и пътя на кормък Кормак Макарти. Да, абсолютно. Но разликата е, че тук планетата вече е много по-жива, отколкото в пътя или в Модия Макс. и те доста бързо даже се изпатват от това, защото един от тях умира, когато гони. Имаха, имаха някакво устройство, в което се играеше. Те са да. мъж и жена и едно дете което не се разбира. По-скоро -по -по не е тяхно, даже. Но мисля, че не се разбира. Да. А, бари не, е, е даже детето. те споменават, че теранс мъжа има семейство някъде да, и ще му да. занесат едно цвете. Значи, просто работят заедно. Да, тримат. точно така. И бари е дете, а те се опитват да го научат да е малко по неемоционален, по-само да се справя. Крис постоянно говори как трябва да гледаш само напред, оставя всичко в миналото, трябва да, нали, другите да се оправят. Ние направим каквото трябва да направим, гледа да, не пречи. Все пак гледа да не им пречи толкова, но все пак а, не искат да помагат от другите, което а, те срещат Ази, да. мисля, че след като вече Ливай е станал на части Точно и така. За, в началото малко си помага така неохотно, обаче в последствие се скарват и завързват Ази и остават оставят вече малко, малко преди кораба и те са първите, които всъщност стигат, ако не се до Деметра и след това е в Холло. И става така малко по-често. И става екшън, нали? А... Има накрая. Много интересно тук да кажем само, че а, водача, предводителя на групата е Крис. Една жена, която изглежда е точно като космически пират, както казваш, и много закоравява, безпощадна, не я интересува там някакъв живот, някаква планета, каквото и да е, тя там затовара. Значи, тук има микрочипове, ще ги вземем, носим ги в колонията, те ще ни свършат страхотна работа. И. Цялата комуникация между Ази и Крис е много интересна, защото Крис е а, до голяма степен а, антитеза на това, до което Ази успява да стигне. Mm -hmm. Ази успява лека по лека да се откаже от инструментализирането и това да признае живота като интересен, достоен, включително на нейния изкуствен Ливай, нали, нейния изкуствен партньор в това пътуване. А, Крис от друга страна дори камбари който е живо същество, който е човек, също като нея, се отнася като към инструмент. Защото тя му казва няколко пъти, има разговори, в които тя повтаря ам, как а... той трябва да се учи да прави това и това, за да бъде наистина асет за тях. Тоест, .е. той да допринася по някакъв начин. И това е пълна инструментализация. Дори самия Бари го казва, а, аз искам да бъда, нали, да бъда добър асет за тая. За нашата група. Тоест, не аз искам да бъда личност, човек, нещо интересно. Аз искам да допринасям инструментално. Моята стойност да бъде такава. Да ме ценят като някой, който дава нещо на групата, а не нещо от човешката си страна, ами буквално като инструмент. Да, да, и те затова, Крис и аз, имат много. Различен поглед върху това, как трябва да се комуникира, какви са целите. И аз и много пъти повтаря, като стигнем до кораба, нали, знаете, че хората може да са живи и така нататък. И Крис казва забрави за хората: се та дали са живи, няма да са живи, спокойно. И, и всъщност този конфликт между тях той съществува от самото начало, защото те Хем работят заедно. Хем имат много корено различно виждане за това, какво трябва да направят. Аз казва, трябва да спасим всички хора, които можем да спасим там. Крис казва да се оправят хората, ние взимаме кораба, товарим товара, който без това не ви трябва и заминаваме с него. Ела well, с мен, нали, ти ще станеш много добра в това нещо, ако искаш, но тия хора ги зарязваш. Да. Но... А пък Ази не може да го направи това нещо, защото за нея тя вече е осъзнала е, смисъла от това да е близка с хората като хора, като личности, а не просто да ги използва. Има една много готина сцена, когато пътуват двамата с Ливай през едно стадо от някакви препускащи животни, малко прилича на драматична сцена от Царлов да, с да, да, муфаса. Прилича, да. нали? Те се спускат да. от някъде и тя е посредата на това нещо на мотора си и не знае какво да прави. Изведнъж те почват да я блъскат и са от всичките страни и Ливай и казва не стискай толкова силно дръжките на мотора, просто ги пусни и се опитай да усетиш, както казва, да sway of the heart, начина по който се движи стадото. Mm -hmm. И е малко като на мен ми напомни на а, сцената от Междузвездни войни, когато а, се, духа на оби се появява, нали? му казва на Люк, Лук, тук не се опитвай да се прицелиш с... А, тези механизми, които имаш в изтребителя, за да унищожиш звездата на смъртта, ми остави се на силата и лук там си маха това, нали? Маха си мерника на каската, който е компютъра, вярва в силата, пуска се, стреля и съответно торпедата попадат право в целта там, където трябва. Горе-долу така се случва и в тази ситуация. Нали? и казва, пусни спри да го пощава мотор като инструмент, усети живота на тая планета как е. И тя ази се опитва да се възползва от този живот. По-късно, когато е вързана, се опитва да примами едно създание, което вижда, че има остри ногти и така. Има едни интересни взаимодействия да. с тая природа около нея. А тя дори а, с мотора там не просто на. Не просто се отпуска и направи дига ръце в дигъръце, точно да, така. Да. И просто остава с стадото, се движи а... в перфектна хармония. Да. А... Може би време да споменем, че Ливай се възражда по-късно. А ти го спомена всъщност вече малко по-рано. но той изглежда малко по-различно тогава вече. И се държи малко по-различно, но пак е добър. Да. Пак помага. Но си е своя си човек. Вече не е слугата, който е бил по-рано. Да. А, аз искам да споменем един детайл, като а, за сцената, в която ти вметна по-рано, когато Урсула го среща. Да. Тя го пита малко за помощ, дали а, разпитва го за информация. Така. Той не е казал много неща, малко без... не Абсолютно. Отговаря, Той си гледа но, неговата си работа. Но накрая казва, ама, сега пак побързай. Mm -hmm. <laughs> Тоест, така, сега пак решава така малко да я даде жокер и да я подтикне. А, та, та... там имаше един момент, който изглежда, сякаш може да е прекалено различен вече, да е прекалено не, а, някакси, да не иска да се занимава с хора и да им помага включително. И умишлено, според мен. Не. не сме сигурни до края дали той ще, ще отира да им помогне, но. А знаеш, аз как я разбрах тази сцена? Okay. А, по различен, малко по-различен начин. А, защото тя му казва нещо от типа на искаш ли там да, те, да ти погледна системите, нали? Може ли да те отвори, Алаба? Мисля, че да. това беше контекста. Нещо, да, искаше да. да направи с него. И той каза, не, времето ти е малко. Uh, нещо като your да, time's да, short, да, нали казва. Времето ти е малко. Твоето време е малко, намеквайки според мен аз както го прочитам, че тя е човек е смъртна и и тя има много малко време за да свърши някакви работи. А, а не просто, че да, конкрет... да, докато да. той е някакъв вече безсмъртен е много... организъм, това е, това, е, това, е, това е въпроса. Той е едновременно изкуствения робот, който ще живее много по-дълго. Това, което виждаме и в пришалеца, нали? там Дейвид, uh, да кажем, андроида е със съзнанието, че той е много по устойчив от тия всичките обикновени хора. И проче, да. а, това, ни е, това е от една страна. От друга страна, той е, обаче, вече израснал се с планетата, която е много по-голяма. Тя има много повече време. И той прави някаква градина, храм, нещо такова стори. Тоест, той е започнал едно огромно дело, което да свърши, докато ти нямаш много време, не се бъви с мен, нали? То пак е потикване да действа, да отиде да свърши някаква работа. И тогава чува виковете на Ази и тича да, да спаси Ази. И така Урсула и Ази се срещат и се запознават. Всъщност разбираме, че те не са се познавали Но, да. на кораба. Явно екипажа е бил многоброен и не всички са се познавали с всеки. Тогава се запознават и тръгват двете заедно към Деметра, за да могат да спасят приятелите си и евентуално да предотвратят Криси Бари да отлетят с това, което имат като товар. Да. Което не се случва, защото, Крис, ти споменам по-рано, че всъщност епизода завършва с е, един кораб в космоса и в този кораб е Крис. Крис успява да отлети с сувалката, изоставя Бари, което е много голям момент за това дете. Е, самата тя се озовава някъде по средата на нищото и ние откриваме я жива в последната сцена. Някакви странни. Жадна. Да, някакви странни, м, като, а, как се казва. Малкото Малкото некромансер изглежда. Да, и едни такива вързани, бинтовани, болни хора, все едно... Ам... Имат проказа или нещо подобно с едни маски на лицата, да. се озовават, намират кораба и го спасят. Имат Та някакъв имат доста джиджан кораб. Да. Техния изглежда страхотно, въпреки да. че те са много зле някаква богиня на смъртта или нещо подобно. Има една статуетка. Някакъв тамян имах също. Някакъв тамян нещо. И те влизат вътре в този кораб и го виждат целия в разни растения и работи. И Крис, която очевидно не е стигнала до колонията си. Ами, останала жадна и помощ, вода, нали, имате ли вода. Тоест може би ще е срещна във втори сезон от ако просъществува такъв втори сезон. Да, край беше много интересен, не просто защото показва тези много различни герои, т.е. той не ги показа много, само ги въведе, а... но те определено изглеждаха доста по-различно от останали и не се разбира добри ли са лоши ли са, даже изглеждат малко така зловещо, ама не се е показва не е ясно фис. да. А, но за мен имаше нещо интересно в тези детайли последната, последните една-две минути mm -hmm. и те са в те са... това то се съдържа в това, че Сякаш се за леко се намекна някакъв религиозен момент да, с тях, Да, да, определено. До голяма степен липсваше преди това. Нещо, което в много фантастики, примерно, Warhammer и така нататък mm -hmm. са и много други нали, и книги е засегнато. Нали, много а, има някакви междузвездни цивилизации, нали, пътуваме с космически кораби и прочее, но много често има много важен религиозен елемент, дали, негатив, по-скоро негативно често, но, може би, не винаги. А, но като тук липсваше изобщо това, до, до този сякаш последен момент, в който много леко се загадна нещо. Да такова по-религиозно. Е, точно с тази някаква Мадоната на смъртта ли? Не знам как да я нарека. Една статует, където една броеница държи в едната ръка, пък нещо друго да. в другата, нали? То е едно цвете, е живота и смъртта. Между другото, е тема, с която, нали, много си играе целия но си прав. По никакъв начин няма. Не се бях замислил, че няма религиозната нишка. то преспокойно няма, да. можеше един от оцелелите да е вярващ и да каже, да, нали, да, там да, приятно, не се притеснявай, и тук има Бог или да. камен да вижда това нещо, което се случва между него и създанието като някакво Божие наказание или нещо, но Бог изобщо не се споменава. Да, да. Няма Бог едно е много научен поглед, е, такъв е, рационален от гледна точка на само каквото е доказано. Нали? Тук имаме една природа, тая природа малко или много е враждебна към нас, но и можем да я е употребим, но е и красива, и така нататък, и така. Толкова разнообразна и толкова интересна, като точно като на истинска планета. Преспокойно това можеше да е планетата Земя, както се казва. Но може би отсъствието на религия пък е. А, от една страна, самите ни герои а, са много като типажи не особено религиозни, да, това не, са, не са избрали такъв, а може би ако някой е вярвал ние вече ги срещаме в един момент в който а, сблъскани с тая сурова непозната природа, враждебна до известна степен, а, въпроса за, за Бог не се поставя, защото той е малко или много един въпрос, който следва от културата, от някакво по-високо равнище на съществуване, докато те са на по-низкото оцеляване, можем ли да оцелеем на това място между другото, като стана въпрос за това, се сетих за един полски филм, една фантастика на Анджей Зулавски. Отново се извинявам, ако им не произнасям името правилно. Полски режисьор. филмът е от 1988 година. Недовършен е, защото той всъщност излиза 1988, но се прави още края на 70-те години. Почва да му правят проблеми полските власти. Той бяга и мисля, че в някакъв момент филмът е изгубен от някакви намерени кадри, но не е целия. А, може да се намери това, което е излязло. Много странен е. Не мога да кажа, че е, горещо го препоръчам на всички, но определено, ако търсите странна фантастика, го погледнете. Казва се на, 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 на Сребърната планета. На Сребърната планета. On the Planeta. Silver Globe на английски. А, и там се засяга точно там. Основната фабула ако е около това как има някакви астронавти, които са кацани на тази планета преди доста време и са си създали някакъв живот. След това пристигат други, и а, първите гледат на вторите като на божества, на тези, които ме се okay. пристигат. Сега не мога да сета за доста другите детали, да. колко време минава и така нататък. Но. А, има една група едни и същи същества, които са пристигнали в различно време mm -hmm. на тази планета, но едните гледат на другите като на боже, божества. И да. има доста силен религиозен елемент в, в, в филма. А, и може би друго под нова връзката с Польша, тя като цяло религията си е доста съществена е, е но... доста важно. да. А, а, няма как да не го спомена като жива планета, отново mm -hmm. има може би препратка и към Каме, Каме май беше поляк между другото, на мен ми се стори, че точно героя му е поляк пълно или нещо славянско имаше да, ще. да, да, със сигурност. А, в него, той халюцинира нали, а, любимата си, която Приемаме, че най-вероятно е изчезнала е загинала. Много голяма препратка към Суарес. Нали? Mm -hmm. а... Ние после виждаме, че е загинала наистина. Смисъл, да, това много да. по-късно го установяваме вече в последните епизоди. Да, абсолютно. Но за щастие не задоба толкова много в Копия да. на Суарес, което е супер. Да. А, но може би тези препратки към полските фантастики и религията са интересни. А, аз се сетих между другото, само една, една скоба ще отворя в малко, може би не чак толкова а, връзка с нещата, които до сега говорихме, но има един друг сериал, който е на Netflix, ако не се лъжа, който е като документален, обаче mm -hmm. с измислени светове да. и доста, доста кадри от земята. Казва се Alien Worlds, чужди светове ма го превеждат. Пайк има един сезон само и четири отделни епизода, които са като документални филми за четири планети. За екзопланети. Да. Не, нали, няма измислени, но по някакъв начин авторите пак са създателите на Елен Уорлдс, пак са се опитали да си представят някакъв свят там, но вече изглежда като документален филм, М -м. А, не, а не анимация, а не е в стила на комикс или модул да. и така нататък. А, така че, ако някой интересно може, хвалено око. То със сигурност е, между другото, малко или много вдъхновение за. Това, което вероятно, са направили създателите на Scavenger's Raid. Да, вероятно е Защото няма как да го пропуснеш в а... Alien Worlds. Няма много други такива, да. Няма а... много други такива... Да, медии изобщо каквито и да филми са. И така нататък. А, иначе естествено преди няколко години, 2018 година струва ми се, беше а, филма на Алекс Гарланд, Анайалейшън, унищожение или не знам тук със сигурност са го превели филма по някакъв начин, защото мисля, че го имаше по нашите кина. Изличаване, ама на някои езици е превелено. Туп, да, а, -а, което да, което е базирано на не знам колко, защото не съм я чел, т.е. дали е някаква коректна адаптация или просто е вдъхновено от Роман със същото име, да, нали така, да. на Джеф Вандермер. Точно а, Който е а, първи роман от серия от няколко, но филм, мисля, да, само мисля че само има. точно така, мисля, че е трилогия или нещо да, подобно. Да. А, не може да не споменем, разбира се, Лъвкрафт с да? неговите странни светове, които се появяват. Включително той има една-две за космически, макар и затова запознати наши части. Мисля, че на Венера имаше едно кацане, една история, която се развива там която много наподобява. Какво сети ти? А, а, сетих се, че май най-лешен на Джев Андер е вдъхновено също от някакви така природни а? теми от неговия край в Майами. Това да. бях, бях дочул а, така, наскоро. Но не съм задобавал толкова в нея. Така, че... но пак, пак има такава Със нишка... сигурност. А, Вернер Херцог, разбира се, и неговите филми, които са посветени на Амазонка, които ти си споменавал в някои от предишните епизоди: Фицкалдо и Фицкаралдо и проче. Още... Където ние наистина виждаме. То. Даже, има, мисля, че имаш един документален филм за Фиц Да, той направенето на... на филма, да, не, така, в което Вернер Херцог доста говори за преживяването в Амазонската джунгла. И то наистина, до голяма степен отпратката там е. Как да кажа? Явна. Ами, той, да, и той го представя по по-различен начин, отколкото... Тоест тези негови филми излизат в една епоха, 7, около 70-те години, на едно такова откривателство съвременно, да кажем. Да. Обаче той и много хора са запленени, така да се каже. И при, по същото време излизат... А, имаме един филм... А, Obscure by Clouds, май се казваше, или поне на английски, mm-hmm. беше това за главието, френски, за едни а, път, просто пътешественици, така кажем, които ви следват. с а, Попа на И той е игрален филм, ама те срещат някакви племена. Даже а, ги дават. Из, Излъчени са кадри с племена, те да. говорят на техния език, има някакво взаимодействие. А, ама е малко такъв, а, да кажем, Абе, доста... Нас не харесвам много думата, но е неформално, освен всичко, хипарски филм, но... но хипарски Пътуващи французи <laughs> в Фолтоагвине, които са като цяло... Да, нямат много ясен цел, така да го кажа. Да, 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 да. И Пинкфуът да, да, да. правили само трак на това филм. се okay. мисля, че целия, а но нещо не се разбират на края. Има една романтична представа mm -hmm. на идеята в много филми а, от периода, но при Верно Херцог го няма това. Той е даже доста брутално говори за природата. Как казва, описва като синтаксиса на унищожението или нещо такова. не, не много поетични, но в същото време брутални а, из, а, изрази използва. Което не е твърде далеч от не. част от тази непозната планета, нали, каквато е веста Абсолютно, в нашия случай да, с Кавенджерс да, Рейн. Да. Ние, ние там го виждаме това. Дори мили създани, изглеждащи мили, които се оказват много зловещи. И... Абе... Препоръчваме сериал Майк. Да, да, абсолютно. Да, Не... чели аз си водих един списък, докато го гледах епизод по епизод, като ми хрумна някоя тема, която ми се струва, че е така е, относима към него и, и я разглежда и я задълбочава, Си я записах и си направих ето един списък. Така че за който се гласи да го гледа. Защото имам чувство, че въпреки спойлерите ни е абсолютно гледаем. Да, даже доста неща спестихме пак. Доста неща а, спестихме. А, имаме човека срещу природата и човекът и природата. Защото не винаги е срещу, а понякога дете да работят заедно. Странната природа, нещо, което е непознато, неясно как да се подходи към него, той е откривателския момент. Изкуствената природа, технологията и е природата. Природа. Въпросът Защо... за трансформацията, този момент, в който живота се превръща в смърт и смъртта се превръща в живот. Сега няма да влизаме в супер детайли, защото сме на края на разговора ни, но примерно а, първото Първия проблем сериозен, който срещат сами Урсула, ама наистина много сериозен, е а, когато а, сам го ожилва някакво нещо, не, Буквално нещо, не знам какво е това, растение да, ли да. животно ли е какво е. И изведнъж то с кръвта, която е взела от него. То само го обожда, но кръвта, която е взел от него, започва да създава негов клонинг. И ние после виждаме, че това създание така функционира. То обожда едно живо същество, създава негов клонинг, пуска клонинга да върви след съществото и неговите себе подобни. В един момент да замени онова същество, експлодира, разпръска ня някакви спори, убива другите и на това място израстват подобни такива растения или животни, каквото са. Тоест, това е начина да се разпространява, да се размножава това същество. И това е доста странно и доста откачено. Виждаме трансформацията на Ливай от неживо в живо. Виждаме трансформацията, която настъпва в начина по който Ази гледа на инструментите и на живите същества, нали, на хората и така нататък. Имаме въпроса за, за природата като унищожителка, т.е. природата може ли да бъде враждебна, може ли да бъде насилник. Това го има на много места. Да. И, и в лицето на създанията животни, и в лицето на създанията, които можем да препишем към флората и в лицето дори на някакви явления, като бурята. Има Абсолютно един епизод, да. нали с една буря, която хвърчат едни части, които като се забудат в тялото на нещо живо, почват оттам да излизат едни кристали или нещо, изглеждат като метални частици. Тоест, Опасностите, които идват от самата природа. Въпросът за живота и смъртта. Ние нали? Ни не казахме много, но това бяло цвете, което а, вдъхва живота започва на и Ливай и което всичко. започва и завършва всичко с него, то се появява. Ние виждаме много сцени, в които то се появява до труповете. Някъде, когато нещо умре, разцъфтява това цвете. Ето това е живота, който заменя смъртта, който да. веднага се появява на мястото на смъртта. Това цвете дава живота, но то сповява само там, където има смърт. Значи този цикъл отново застъпе много добре. Въпроса за адаптацията, кой как успява да се адаптира, това, което ти каза за различните видове взаимодействия, за различните симбиотични отношения, които има. Въпроса за отговорността, цялата нишка, която проследихме от началото до края с сам, всъщност е кри, неговата лидерска криза. Той е виновен ли или не е виновен? Може ли да остави Урсула сама да се оправя, да я обучи по някакъв начин? Ази, която се учи да бъде по-отговорна към живите същества, а не да ги третира като инструменти и прочее. Ливай, който поема отговорност за цялата планета, за цялата екосистема, като прави там своята градинка и малките ливайчовци и ги размножава. И Урсула, която пък като учен Описва в една малка тетрадка постоянно всички видове, които виждат и всякакви места. Ние накрая виждаме, че в този дневник има карти, описания на животни, растения и така нататък. Въпроса за красотата и ужаса, защото тази планета е много красива, но и убийствена. И в много неочаквани моменти се появява някаква форма на насилие, която не сме очаквали, именно защото сцената е много красива. И виждаме едни птички, едни ясни небеса, едни хубаво откоряващи се, например, червен пясък и от него израснали структури бели, чисто бели, които приличат на големи кости, които стърчат Оттам и изведнъж нещо се случва, нещо брутално, идват някакви създания, разкъсват други създания, превръщат се в тях, гръмва нещо, разпръсква спори или се появява някакъв лишай, който парализира някого и той бива изяден. Но в следващия момент случва нещо красиво и виждаш а, една лагуна с а, а, примерно сцената с Лива и, и Ази в да. затворения свят. Е един малко изгубен свят, Ама не е брутален вече. Да, съхранен от външността беше този свят. С, Той с, беше вътре в някаква структура. Имаше нещо като пеперуди, птици красиви, да. нямаше хищници сякаш, които да застрашават а, живота там. Да редуват се тези точно така. То точно е така. И, и затова той напомня на много други неща, които виждаме тук в, в истинския ни живот. Това е малко е като историята на човечеството в където и да е, където се е зародил човечество, сега то се е адаптирало малко по малко. А ние изведнъж виждаме рязка необходимост на зряло човечество да се е адаптира, но. Ако някой ден отидем на други планети и, и човешката цивилизация се разпростре по-надалеч, може би именно с такъв тип проблеми ще се сблъска. Още повече има едни видове, които не знам да. Да им обърна внимание, защото те отново толкова нежно, едни малки, кратки сцени, в които ти дори. Тези белите ли? Тия белите, които залепват и те се сливат да. с, с природата около тях. Квото и да е, каца на някакво дърво и става невидимо върху дървото, и след това се отлепя от него буквално като стикер, да, като който лепен. полита във въздуха. И това е също нещо, което ние не можем да си обясним, но най-вероятно живот, който съществува другаде в Вселената би могъл да бъде такъв, Тоест, това е абсолютно легитимно предположение какво можем да срещнем ние някъде. Добре да можем да си представяме различни неща. И към всички тия постапокалиптични и, и реалистични и всякакви други неща, които споменахме, филмите, книгите и така нататък, аз сетих за а, The Last of Us, по което направиха сериал а, миналата, миналата година. Така, миналата да. година беше сериала. Където пак има някаква гъба, която пък заразява организмите и те стават като зомбите, тя паразитира жестоко върху тях и така нататък. Един по-положителен пример за нещо в тая естетика е може би една от най-красивите настолни игри, излизали в последните години, която се казва Earthborn Rangers, и там историята е горе-долу, че. Вие сте някакви хора или хуманоиди, не си помням дали ставаше дума за Земята или не, които сте напуснали. Видели сте, че нещата отият на зле с начина по който живеете. Напуснали сте на тази планета, която обитавате, да я наречем Земята, и се връщате много по-късно. Там има останали и хора, има и такива, които не са. И вие сте рейнджери, точно като тия скавенджери. Само, че има а, селища и една природа, която е завладяла всичко останало, което не е в тия селища. И така нови технологии се срещат с, нали има там лазерни ръкави, цяла баба, се среща с едни непознати видове растения и животни. Играта е кооперативна и играта е като тъй наречения Sandbox, Тоест един отворен свят, в който вие пътувате, изпълнявате различни мисии, търсите някого, като обикаляте градовете и го намирате. Играта е с карти, там правят се едни тестета. Защо много интересна. Earthborn Rangers, великолепна игра. И за финал, и като въведение, може би към темата ни за следващия път, ма, ми се иска да кажа, че има едно нещо, което е много извънземно в цялата тая планета, а, което отличава според мен Earthborn Rangers от всички филми и сериали, които обикновено са посветени на тази тема. И това е озвучаването. А, не, нямаме моментите с напрегната музика която изглежда като да е буквално саундтрак някаква песен или, или някаква мелодия която е измислена и е вкарана просто в, в сериала от тези известни от фантастичните хорори звуци точно така, имаме Естествените звуци на тази природа, които някои от тях приличат на човешките, но много от тях не са. Имаме една перфектна тишина в много от моментите, която просто чуваме това, което казват героите, стъпките им и така, там, където се предполага, че няма звуци, и може би това е малко по-извънземно. И имаме, когато имаме музика, много често а, музиката, която е и в саундтрака на. В как се казва, а, интрото на. На сериала, която е адски спокойна и хармонична. Тя е някакво бавно, пиано, спокойничко, суп, нали, някакви неща се унищожават, там има насилие, неочаквани опасности и така нататък. А в същото време, като че ли това за да е просто съвсем нормално, има някаква своя собствена хармония, едно постоянно спокойствие, което въпреки премежите, през които минават тия хора, за. В голямата картинка на планетата, това нищо не е. Всъщност интрото на тази красива, бавна, спокойна музика ни показва, как а, корабът е унищожен на да. трупове в космоса, <laughs> изстреляни нали, капсули от останките от Деметра 227 и така нататък, но нищо от това, което виждаме, не е в хармония с това, което чуваме. Да, е някаква спокойна музика и после шарени идилични кадри на да. красиви животни. И може би в това се крие до някъде ключа на, на това, на, на извънземния успех буквално на Scavengers Reign, въпреки че, ето, изглежда, че макар, че е наистина шедьовър на, на съвременната анимация, може би не е било толкова интересно за голяма част от масовата публика и това е причината HBO да го прекратят, а пък Netflix все още да не са сигурни, дали ще ни дадат втори сезон или не. Ние се надяваме, да, но... защото в края на Последния 12 епизод от първия а, виждаме ситуацията, която се е развила до един момент, както казахме хора са се събудили, направили са някаква форма на колония, но та колония далеч не е цивилизация, т.е. пред нея те първа трябва да се зародят някакви предизвикателства, които би било интересно да ги видим на местата на тези странни религиозни или каквито са от този кораб. Може би Крис би могла да ги заведе до тая планета и как ще се отрази появата им там, взаимодействието с останалите хора, какви са те изобщо. Абе, като цяло остават много а, неотговорени въпроси, на които биха могли в някакъв момент да ни дадат отговор. Еми, Scavengers Рейн, велика анимация, много философска. Ние, разбира се, поговорихме малко за персонажите и техните собствени истории, трансформациите през които минават, сблъска с извънземната природа и така нататък, но има и много, което не сме споменали. Не е случайно, все пак 12 епизода по половин час, това са си 6 часа, които горещо ви препоръчваме двамата с да ги отделите, когато ви е възможно, на порции или на куп, както предпочитате, за да видите дали ще ви хареса и след това Разбира се, можете да ни дадете отзива си, дали ви е допаднало. Ние го препоръчваме горещо. Scavenger's Reign. А, а пък, ако искате на нас двамата специално да ни кажете а, какво мислите по въпроса, ако влезете на www.racio.bg наклона на черта Support, можете да видите начините по които да подкрепите Рацио. Освен ние двамата и останалите ни колеги от другите подкаст поредици да продължим да ви представяме най-интересната информация, на която попадаме от света на науката и културата, философията и новите технологии, ако трябва така най-общо да обхвана всичките ни поредици. А, имате възможността да ни станете патрони в Patreon и това ви дава достъп до един страхотен Discord сервер, където не само ние сники, ами десетки интересни, лъчезарни, интелигентни хора ви очакват с готовност да си говорим по най-различни литературни, музикални, кинотеми, изобщо спортни, култура или просто да се оплакваме от време на време от живота, от някоя странна случка. А, както аз в началото малко, почти се оплаках от а, последните тука, опити за законодателни промени. Да благодарим ви, че бяхте с нас. Ники, благодаря ти и на теб пак за страхотния епизод. И аз благодаря. За чудесния разговор, всъщност. Това е епизода за нас. И а, до следващия път.